миш-маш по начин, по който го приготвяме вкъщи. Първо, това са продуктите, които използвах аз. Яйце, домат, чушка, лук и сирене. Нарязах ги на дребно и ги задуших с водичка и олио. През това време разбъркахме яйцата и сиренето и когато зеленчуците покъкриха малко и станаха полуготови, изсипахме сместа с яйцата и започнахме да бъркаме до готовност. Сложих подправки сол, разбира се, черен пипер и червен пипер. Аз сложих и шарена сол. Може да се добави по вкус, разбира се, на всеки, който каквото иска. След всичко изброено, започнах да бъркам, докато стане миш-маша напълно готов. Сипахме и го изядохме.